брой точно аз не знам колко първоначално задържани. И след мярката, която е минала там 24 часа, съответно са им повдигнати, са им повдигнати обвинения на, мисля, че на 7 или на 8 човека и днес ли, кога предстои да се гледа мярката им за неотклонение. Тая схема от колко време действа? По информация, която имаме от специализираната прокуратура, те считат, че от 2015 година някъде начало. Министър Московски тази сутрин ми казахте, че регулярно получавате сигнали за корупция и правите проверки. Правили ли сте проверки по случаи, които касаят тази схема и как настояхте в положение, че е толкова грандиозно да я хванете по-рано? Ами за всеки един сигнал, който се подава към Министерството, се образува екип, дали е от вътрешен инспекторат или от одита и се назначава проверка и многократно. Тези проверки са придвижвани в последствие към специализираните органи. Аз не мога, не зная в детайли, но е много възможно и по някои от сигналите, по които ние сме работили, те да са послужили съответно и за част от разработката, която е реализирана от специализираните органи. А какъв е мащабът? Това говорихме с колегите на купените шофьорски книжки, защото е много опасно това. Това е един процес, който понеделник ще започне колегите съвместно с автомобилна администрация от нашето министерство и колегите от Министерство на вътрешните работи. Ще направят анализ. Става въпрос за над 500 протокола и ще отнеме вероятно известно време да се прецени по тези протоколи каква част от изпитите и каква част от издадените удостоверения ще трябва да бъдат анулирани от нея. Как ще бъде преценено това? Ами предстои от понеделник да работи Министерството с колеги от МВР. След разпитите... На база на, на информацията, която сме получили от специализираната прокуратура, имаме писмо от тях, което ни дава по-голяма яснота за обхвата, регионалните дирекции, за които става на въпроси, на проведените изпити, за да можем все пак и ние да се ориентираме точно по кои протоколи да започнем да работим. Имате ли информация и за други ваши служители от Министерство на различни позиции, които са били замесени в схема? Към този момент няма. И казахте сутринта също, че има проблеми в самата система по начин, по който е организирана, че предполага корупция, че искате тя да бъде реорганизирана. Каква е организация се търси, с каква цел и как ще бъде изпредната проблема? Според мен всеки един контролен орган в държавата е подложен на определен тип корупционен натиск и съществуват предпоставки за реализиране на корупционни практики. От тази гледна точка, действително, особено контролни органи, които са концентрирани огромен на брой правомощия, са рискови. Ние имахме концепция, включително и миналата година, голяма част от тази дейност и конкретно даже дейността с шофьорските изпити, с издаването на свидетелство за управление, с регистрацията и табелите да бъдат прехвърлени към, нарича се безконтактни мултиплексорни вериги. Фирмата се познава от вас като BMW, която беше Министерство на транспорта. Не успяхме да го реализираме, тъй като се наложи преди няколко месеца тази фирма да прехвърлим обратно в МВР по настояване на вице-премиера госпожа Бачварова. Така че дружеството, в което искахме да извадим част от правомощите на автомобилна администрация, на практика вече не е при нас и не можем да го реализираме. От друга страна, вярвам, че ще протече успешно процесът на обединение на транспортните асоциации в един единен транспортен бранш. И ако това стане факт, бихме могли, това е европейска практика, да предоставим на самия бранш възможността и управлението на разпределение на лицензии и разрешителни, което се прави в много държави, Германия, Австрия, Холандия и така нататък. И по този начин ще се елиминира пък възможността държавните органи да манипулират или да създават корупционни практики при издаването на тези удостоверения и лицензии. Сега като безглавена автомобилната администрация, кога ще има ново ръководство и кога ще се осмеля да кандидатства? Първо, подобен тип действия на специализираните органи, вярвам и съм убеден, че ще продължат и по другите контролни органи. Действително, всеки един човек, когато реши да кандидатства за такъв пост, трябва да се дава ясна сметка, че трябва да
е с доста висок морал и така ценностни качества. За момента временно изпълняващ заместник директора Калайджиев, не мога да отговоря на този въпрос как ще подходим от тук нататък. Трябва и малко време да преценим и да обсъдим кой подход би бил най-удачен и най-правилен. Просто той не... Не ме притеснява, готов съм по всяко време да се ява и да окажа максимално съдействие на разследващите органи и да бъда полезен. А ще направите ли вътрешни проверки в тези области, където няма арест? Явно имаше една от тях. Ами? Не допускате ли, че там има някакви схеми? Значи, системата на държавната администрация функционира последния начин. За всяка година нашия инспекторат и одит има така наречените планови проверки, които се правят всяка година. Отделно, освен това, се активират и проверяват по сигнали. Така че при наличие на сигнал и при наличие на необходимост, естествено, че ще направим проверки. До сега не е